Дами и господа, посрещнете генералния директор за Централна и Източна Европа Себастиян Бако. Good morning, good morning. Happy New Year! Честита нова година! Can you see me? Може ли да ме видите? Are you there? Тук ли сте? It's hard to be a rock star. Трудно е да бъдеш рок-звезда. Most people think rock stars are dying out of drugs. Повечето хора си мислят, че рок-звездите умират It's от so дрога. true. I think they are dying out of smoke. Но мисля, че умират от този пушек. And the wrong kind of smoke. Have a seat. Хайде сядайте. Morning everyone. Very good seeing you again. Добро утро на всички. Радвам се да ви видя отново. I would like to say I'm very happy to see you, except I can't. I am very happy to imagine you are here. Много се радвам да си представя, че сте тук. As you know, I have a little bit of a tradition. И както знаете, аз имам нещо като And I'd традиция. like to do our family photo. И ние трябва да си направим нашата семейна снимка. Can you give me some light here in the hall? Може ли малко повече светлина тук в залата? And a vacuum cleaner or something. И да почистим, да издърпаме този пушек. Light, please. Светлини, моля. В залата. And in the seventh day, he said, "Let there be light." There you go. It works. Right. Look, I'm gonna put this on my Facebook. If you see it like this, I'm gonna Photoshop you out. Ако ще сложа това в Фейсбука и вие ако видите, ще съм ви с фотошоп ще съм го направя. So the girls. Така че дамите, момчетата, do something. Направете нещо. No, really, have to do better. Още по-добре. I didn't do anything. Wait. Мисля, че нищо не се получи. Почакайте. There. You guys must be better here. Вие би трябвало да сте по-добри. Good. Once again, Happy New Year, everyone. И още веднъж честита нова година на всички вас. Did you get your New Year resolutions? Вие получите ли вашите резолюции за нова година? Решения. Who did? Кой направи? Good, you see? Really? Наистина ли? What the hell have you been? Look, what day is it today, Elena? What day is today? Is it 8, 9? No, 8. It's not, all right. Well, I think just like Elena and I, we are not quite sure whether it's 31st or 1st. Тоест, ние не сме много сигурни дали е 31 или 1. But for those of you who still think it's January 1st, Но за тези от вас, които мислите, че е 1 януари, apparently it is not. най-вероятно не е. So good time to get out of your hangover. И затова е добре да ви минем главука. Now you see, there are a couple of types to my mind of New Year resolutions. И така някои от решенията за нова година. You know, there are the one made out of guilt. Едно е да се отървем от вината. The kind of like, God damn it, again I ate like a pig, I need to go to the gym. Нещо друго на пак ядах като прасе, трябва да отида на фитнес. You know, I never go to the gym in January. Аз никога не ходя на фитнес през I януари. don't like sweaty, big, fat people who are still drunk. Защото не обичам дебели, потни хора, още пияни. Yeah, but already by the third week of January, it comes now to the nice people. Но вече към третата седмица на януари се появяват и хубавите хора. You see, these kind of resolutions, they never happen to come to the reality, right? И знаете, че този вид решения никога не се сбъдват всъщност. Because nothing out of guilt comes to reality. Защото нищо породено от вина не се превръща в реалност. And then there is the other type of New Year resolutions. И има и друг вид решения новогодишни. The one that are coming out of good intent. Тези, които произлизат от добро намерение. Last night I was having a beautiful conversation with two beautiful men. Well, I said it. Миналата вечер имах много прекрасен разговор с хубави хора, мъже. And we were talking about the words of the wisest person ever.
И ние говорихме за of the words of the wisest person ever. И говорихме за думите на най-мъдрия човек. Yes, Master Yoda. Pull up here. Той се смее. You go to the dark side. Ти ще минеш на тъмната страна. Don't underestimate. Не го подценявай. Dispense me with your pleasantries. See, Master Yoda didn't say do better. И знаете, Йода не каза направи го по-добре. He said just do. Просто каза направи. Or do not. Или не прави. See, many people are starting the year by thinking, this year I'm going to do better. И много хора започват тази година, казвайки, това ще го направя по-добре. But you see, my friends, the problem with do better sits in the future. Но знаете ли, това да го направиш по-добре, гледайки бъдещето, Do, it's just now. It's in the moment. It's in the present. Направи е сега, в настоящето. So I wish you to live this year in the moment, in the present. И за това аз искам да оставим това в настоящето. Now I also think that one cannot really start a new year Някой наистина може да започне новата година without really doing an account of how did they close the year before. Без наистина да си дава равносметка как е приключила годината. So this is my 1 year review in 1 minute. И за това е моя преглед на годината. Let me see. So I had some over 50 conferences and workshops. И аз имам над 50 конференции и workshops. I had some 60,000 kilometers driving. Имам над 60,000 километра каране. Some 50 flights. Около 50 полета. I do not know how many meetings. Не знам колко много срещи. I have been coaching and training and developing a good number of wonderful leaders. И съм обучавал и напъскал огромна цифра от лидери. I've been riding my bike for over 7,000 kilometers. 7,000. Над 7,000 километра съм минал с колело. 100,000 meters climb. 100,000 meters climb. Climb, going up. Над 1000 изкачвайки се. Well, something to you understand is about 13 times up to Everest and back. Което да разберете е като 30 пъти до Еверест и обратно. And perhaps the most important thing of the year is that I got my 8-year-old daughter into Star Wars. И най-важното нещо е, че заведах моята 8-годишна дъщеря на Star Wars. You never get to like Star Wars too young. You don't start Star Wars too young. Никога не сте прекалено млади за междузвездни войни. And also in our region, in the Central Eastern Europe, И също в нашия регион we had a very wonderful year. имахме една прекрасна година. Our region is only second best behind my personal friend and personal hero from Western Europe. И ние сме едва на второ място след моя много добър и личен приятел. With such wonderful successes, again Poland, it's rocketing. И отново Полша пак е нагоре към върховете. Romania, after many years, is growing now 50% over previous year. Румъния също след много години започва да расте и е повече от 50% 50%. Унгария също нагоре. My favorite example, Czech Republic, after 22 years, the third largest business in the whole ERA portfolio. И моя любим пример за Чехия, който след 22 години е втора. And for the last half a year, the recruits in Czech are going, pay attention, are going up by 25% every single month. И забележете, през последната половин година в Чехия номера на новорегистрирани всеки месец с 25% нагоре. After 22 years. След 22 години. And then yes, there is this country of ours, Bulgaria, which I'm personally very proud of what we have done last year. И вече тук сме и нашата държава България, за която аз съм много горд. And we're going to talk about that later. Но за това ще говорим по-късно. By the way, I want to apologize the people from this region. И аз искам да се извиня на хората тук в тази част. Because in case you don't see the stage, it's only because I have the great privilege to be hosting today. И освен ако вие не виждате тук. To hosting today. Защото аз имам честта днес
приветствам да имам гост. Our good young friend and possibly the best looking German, Thomas Hörsen. Един от най-добрите мои много приятели и най-добре изглеждащ немец, Томас Хързен. Apparently this clicker is very precious. It has its own pouch. Този кликър най-вероятно е много специален, има своя лук. But at least it's not working. I'm sure my daughter could have done that. Now I just want to take you very briefly through some of the numbers we globally are most proud of. И аз искам да минем много набързо през всичките цифри през годината, за които аз съм много горд. Now you heard about this little thing called Zeitguard, what we launched last year. И да видите нещо за Zeitguard, който представихме миналата година. I apologize for the number. This we made the number a week ago. И съжалявам за цифрите, защото те са от преди And it's седмица. already wrong because we have sold over 60,000 pieces of Zeitguard cleansing device from the launch. Са грешни, защото сме продали над 60,000 бройки. And likewise, when we launched the chewing gum И представихме също и нашата дъвка. in May, and we have sold over 300 million pieces. И от май сме продали над 3 милиона. And yes, you don't need to increase the consumption during the next couple of hours. You do not need to increase the consumption over the next 2 hours. И няма нужда да увеличавате потреблението в следващите 2 часа. We launched this wonderful fragrance in Portugal, and then we expanded elsewhere, and we sold from launch almost 100,000 pieces. Ние представихме този невероятен парфюм първо в Португалия и след това навсякъде и продадахме почти 100,000. And then another great success of product launch last year, 60,000 pieces of Guido Maria Kretschmer. И също така над 60,000 този съходен парфюм на Марио Гидо Кречмер. You might remember that a year ago, Jesus, it's already 360 something days since we've been on the same spot. И както си спомняте, преди година, преди повече от година, точно всъщност да, 365 дни на това място. We have sold over 22,000 body mission sets. Ние продадахме над 22,000 body mission комплекти. And somebody made the calculation that apparently the cumulative weight lost was something to the tune of 2 Boeing jumbo jets. И някой е направил калкулацията, че всъщност загубените килограми от всички тези комплекти са колкото? Като 2 милиона джамбо джет. No, just two. 2 джамбо джета, извинявам. Which is big. Here, Elena, come here, come closer. But this way? Okay. All right, then I'm coming there. Bye-bye. That's a big plane. Yes, how you say plane? Samolet. Dva. Big. And going further, you must remember that in May we went to Berlin and we had the best and biggest party we have ever had. И трябва да продължим, и ако си спомняте, ние отидахме в Берлин и имахме най-голямото парти до сега. As our 30-year celebration. Тъй като празнувахме нашата 30 годишнина. And 40 wonderful leaders from here in the room, they joined us there. И 40 прекрасни лидери тук от тази зала се присъединиха с нас. And then we had a bigger party in the evening when some of you might remember there was this, I don't know, little actor. И ако се спомняте, имахме едно страхотно парти и там се появи, мисля, че някакъв актьор беше. He acted in the TV series in 80s. През 80-те участваше в сериали. I think his name is Bruce Willis. И мисля, че беше Брус Уилис, май да. And then we have, of course, several new offices that we are very proud to be launching last year. И разбира се, имаме и няколко нови офиси, които сме горди да представим през тази изминала година. Although, in truth, I have to tell you that it is none of them are every bit as good as our office here in Sofia. They are not as good as our office in Sofia. Те не са толкова хубави, както нашия офис тук в София. And then we launched our own TV channel.
Ние също представихме нашия TV канал. On YouTube, where Thomas here is actually one of the two hosts together with Patrick Sosman. Където Томас, който е и тук, е един от двамата представители. And although we launched it only a few months ago, we have very nice views. И въпреки, че ние ги представихме едва преди няколко месеца, имаме вече много гледания. But I personally invite you to go much more because there are a lot of interesting things coming there. Но аз бих ви казал да отидете да ги посетите отново, защото има много интересни неща, които да видите. Perhaps the biggest highlight of the year, my friends, Но нещо, което е много важно през годината, it's the fact that we have got a very important award. е факта, че ние взехме много важна награда. You see, when I tell you that we are the best company, which I think we are, it's one thing. И виждате, че когато аз ви казвам, че ние сме най-добрата компания, която ние If сме, my daughter, едно нещо, но if my daughter goes to their school colleagues and say, "Daddy works for the best company in the world," that's true. но и когато моята дъщеря и казва на училище, че татко работи за най-добрата компания в света, If your family and your friends are saying you are working for a very cool company, that's good. И когато ваши приятели и семейство ви казват, че работите за страхотна компания, да, и това е вярно. But if your competitors Но когато вашите are конкуренти saying that you are the best company in this year, now that's something that I hold in very high respect. и когато вашите конкуренти ви кажат, че вие всъщност сте една много добра компания, това вече е нещо, което заслужава уважение. That's that moment when you... You see, I have said, I've been on this stage, some other stages here with you, and I always said that I personally believe LR is the best company in the world for many reasons, but one above them all. И много добре знаете, че на тази сцена няколко пъти, на други сцени с вас, аз винаги съм казал, че LR е най-добрата компания поради много причини, но една от тях е... And that is because we are the only company in direct selling in multi-level. И това е, че единствената компания в сферата на direct sales на multi-level, that hold in equal balance and importance the customer, която поддържа на равен баланс, the high quality with very good value for the money prices, високото качество за резонна цена, and with monthly offers, с месечни предложения, so that we help your partners and your customers really get very engaged with the brand. с което помагаме на вашите партньори и клиенти много добре да се ангажират с марката. But equally, we are providing a very valid earning opportunity and a career opportunity. Но едновременно с това предлагаме и много стойностна възможност за бъдещето. Yeah, all your bonuses, all the trainings, all the incentives, all the cars we are giving. Всички ваши бонуси, всички обучения, събития, коли. And it's only more of this to come in the future. И това е още повече неща ще се дойдат и в бъдеще. So in case you wonder, you are in the right place. You are only with the best company in the world. И ако вие се чудите, да, вие сте с най-добрата компания на света. And then that moves us really to the only, at the end of the day, there is only one important thing in any company in direct selling, in multi-level marketing. И така да продължим по-нататък, края на деня винаги стои само едно важно нещо. And that is the ability and the potentiality to keep on recruiting. И това е възможността и потенциала да спонсорираме. And last year was a true record for us when we globally have welcomed over 300,000 new people. И миналата година беше наистина рекордна за нас, защото глобално ние сме спонсорирали над 300,000 нови хора. 300,000 applauses for that. 300,000 аплодисменти за тях. Also last night I was talking with two different ladies this time. И също с нощи разговарях с две различни дами. And I was having a conversation. The question was, well, Sebastian, what do you prefer? И въпросът беше, Себастиян, какво предпочиташ? I have somebody who sponsors a lot, but they move away. Аз имам някой, който много спонсорира, но изчезва. And I have somebody else who actually doesn't sponsor so much, but does it so good that it stays and the people are developing very nicely. Но имам и друг, който не спонсорира толкова много, но се занимава с продажби и развива хората. And the question is, which one is better? И въпросът беше, кой от двамата е по-добър? Do you have this question? Вие имате ли този въпрос?
Are you curious about the answer anyways? Любопитни ли сте за отговора? I'm gonna tell you anyways. Няма да ви го кажа така иначе. The answer is, well, I like somebody who sponsors a lot and good. A lot and good. Аз харесвам тези, които спонсорират много и добре. The choice in between quality and quantity it's wrong in our industry. Защото в нашата индустрия избора между количество и качество е грешен. You should not be ever thinking of such choice. Вие въобще не трябва да сте между такъв избор. It is quality, or shall I say, to be hierarchical, it's quantity and quality. А трябва да бъде количество и качество. And the leaders, the sponsors who have this deep into their understanding of the business, they are the most successful. И лидерите, които имат това разбиране, те са най-успешните. So it is not this or that. Защото то не е това или It онова. is this and that. То е това и това. And this is, I guess, the most important message I have for you here in Bulgaria. И аз мисля, че това е едно от най-важните послания, които имам тук за вас в We had България. a wonderful year behind us. Ние имахме една страхотна година. And for what I know, we are going to have many wonderful years, even better, ahead of us. И аз знам, че пред нас стоят още много по-прекрасни години. The one thing I invite you not to think Нещото, което ви казвам, да не and мислите not to do better, и не да не правите I simply по-добре. invite you to do Аз просто ви приканвам да го направите. is to sponsor a lot and to sponsor good. Да спонсорирате много, да спонсорирате добре. And last year was nice. 4,000, over 4,000 people joined our troops. И миналата година за нас над 4000 се присъединиха към It's only 7 million left now. И сега са останали само 7 милиона. So, well, to be mathematically correct, it's more like 6,990 something. Well, you do the math. Окей, но за математически точно може би са около 6 милиона 990 и нещо. So in case of those of you who think like, I don't know where to sponsor anymore, И за тези от вас, които си мислят, че не знам къде да спонсорирам вече, tonight when you go to sleep, тази вечер, когато отидете да спите, I invite you to count to 6,990 something thousand. аз ви преканвам да броите до 6 милиона 990 и нещо хиляди. And 3 weeks later, give me a call and tell me that you don't have enough people to sponsor from. И ми се обадете след 3 седмици да ми кажете, че нямате достатъчно хора да спонсорирате. Such a wonderful year. 24 new junior managers, Страхотна година, 24 нови 50 new менеджери, managers, 15 нови менеджери, 12 new JTLs, 12 нови GTL, and the list keeps on going. 17 leaders, 7 one new orga leader, един нов лидер, another one that is just finishing qualification, още един, който приключва квалификация, a new bronze orga leader, новия бронзов орга лидер, my personal lucky number, 30 new cars, моя личен щастлив номер but also, 13, of course, 2 new Mercedes. разбира се, 2 нови Мерцедеса. So all in all, we can say that we did have a very good year. И така може да кажем спокойно, че And имахме when you една have such a страхотна good година. year, И наистина имахме много добра година. at the end of the day, words are words. В края на годината думите са си думи. But this is the thing that sits beyond words. 1.7 million leva paid in bonuses Но alone. всъщност зад думите това е същността. Над 1,7 милиона бонуси дадени на вас. It's your money, so you better applaud for it. Това са вашите пари, така че трябва по-добре да ги аплодирате. So where I'm standing here, my friends, the future looks really bright. И за това аз казвам, че бъдещето пред нас е много светло. We close the chapter. Ние затваряме тази глава. You do know that our good old friend Apostolos has got a new and exciting challenge. Вие знаете, че нашия много добър стар приятел Апостол Now I'm not sure how far Athens is from here, but I think it's about 800 kilometers. се отправя на едно голямо предизвикателство, мисля, че около 800 км от тук. But knowing Apostolos, he's a little bit old. Но сега вече Апостол е малко стар. He doesn't hear very well. Не чува много добре. So I need to applaud once again for Apostolos that he can hear you from И аз Athens. искам да аплодирам на него, за да може да чуе чак там. I think you just made that good man happy. So you see, my friends, we close the chapter. We close, there is a beautiful Chinese saying,
Each and every door closes, another door opens. И виждате, че ние затваряме вече тази страница. And Както казват, всяка една врата след всяка врата, която се затваря, отваряме нова. Really brings into this moment. И това наистина ни води до този момент. A moment when we start 2016. Когато започваме 2016. Trust you me, we have such a strong strategy globally and here in Bulgaria. Повярвайте ми, ние имаме толкова силна стратегия глобално и за България. Yesterday we had such a wonderful meeting with the top leaders from Bulgaria. Ние днес имаме страхотна среща с топ лидерите от България. My spider sense tells me that there is something very special about this year. Моето шпионско око ми казва, че има нещо много специално за тази година. And this is what we are going to do for the rest of the day. И това е което ще направим през остатъка от деня. On New Year's Eve. On New Year's Eve. You know, when some of you, not to say most of you, were busy eating and drinking. И знаете, когато повечето от вас са заети с това да ядат и да пият. I was climbing one of the highest mountains in Europe, actually. Аз се скачвах един от най-високите върхове в Европа всъщност. This is the Teide volcano in Tenerife. Това е в Тенерифе. Now, you see when I'm doing that, and I wanted to put this picture because I think it's a little bit beautiful. И аз сложих тази снимка, защото мисля, че е доста красива. And I think it's only representative of how this year can look for many of you. И мисля, че може да представи как би изглеждала тази година. Wonderful weather, wonderful sun, and the road that goes up. Прекрасно време, слънце и път нагоре. So my wish for you is to find your up. И затова моето пожелание към вас е да намерите вашия връх. Because each and every road that goes up, защото който и да е път, който върви нагоре, you get to see something that no one else sees. Трябва да видите нещо, което не се вижда. That is why when I'm next to Thomas, I need to go on my bicycle in order to see anything next to him. И затова казах на Томас, че трябва да си взема моето колело, за да видя всичко отгоре. So finally, I wish you this year to do something crazy. И затова аз наистина ви желая тази година да направите нещо лудо. If you don't know how to swim, learn to swim. Ако не знаете как да плувате, научите се да плувате. Read a book that you always wanted to read. Прочетете книга, която винаги сте искали да четете. Run a marathon. Участвайте в маратон. Fall madly in love. Объркайте се от любов. Do something good. Do a donation. Do a charity. Направете нещо добро, дарете. Or change your title. Или сменете титла. Do something crazy. Направете нещо лудо. And this is one crazy year. Това е една луда година. Now normally I finish my speeches with be happy and be good. Мислих си, че моята реч ще бъдете щастливи и честити. Which is ultimately the only thing profoundly I wish from the bottom of my heart. И всъщност това е, което искам от дъното на сърцето си. Today it's slightly different. Но днес е различно. Because it's not the me who is going to wish you to be happy and to be good. Защото не съм аз този, който ще ви пожелая да бъдете добри и щастливи. I said, when a door closes, another one opens. И аз казах, че когато вратите се затварят, друга се отваря. And I'm delighted to be calling now on the stage your very new leader. И аз имам честта да поканя вашия нов лидер. Some of you had the chance to meet her. Някои от вас имахте честта да се срещнете. As they say, fine fragrances, they are coming in small bottles. И някои, както казват, малките парфюми, хубавите парфюми са в малки шишенца. And trust me, we have one very, very fine leader to be leading the business here, to be leading you. И повярвайте ми, ние имаме един такъв, който да води бизнеса тук. To be leading LR Bulgaria to heights that we have never seen before. За да води LR България към върхове, които до сега не е виждала. Ladies and gentlemen, дами и господа, from America, от Америка, which is in United States, което е Съединените щати, please welcome моля посрещнете our new country manager for LR Bulgaria. Нашия нов country manager LR България. I give you Иванина Донов. Госпожа Иванина Донов.
very first day when I started with LR, Знаете ли, 30th of October, първият ден през октомври, когато аз започнах Север България, I had a little speech. I tried to speak in Bulgarian. аз имах реч и се опитах да говоря на български. And Sebastиян absolutely killed me. He said that I speak Bulgarian with an American accent. И Себастиян направо ме застреля с това, че моя български е с страшен американски акцент. So I know that a lot of you are thinking, oh, she's from Bulgaria, she speaks Bulgarian, we're going to communicate now. No, I'm going to speak in English. Но знам, че много от вас се радвате, че ще говорим на български, ще се общуваме. Не, ще си говорим на английски. And so I know that I speak English with an American accent. Но знам, че говоря английски с американски акцент. And very many interpreters seem to have a hard time interpreting when I speak. И виждам, че някои преводачи имат трудност да ме превеждат. So this speech is going to take a very long time. И за това тази реч ще отнеме много дълго време. Шегувам се! Шегувам! Нова година! Нова година! Пушъка вече се размина малко, отей се пушъка. Много се радвам да видя толкова много разкошни лица. Добре дошли! Честита нова година! Не мога да ви кажа колко съм развълнувана да съм тук сред вас. Това е едно страхотно ново начало за мен. Аз пристигнах в България януари 2015 година, точно преди една година. След 20 години в чужбина. Българския ми все още не е толкова добре, въпреки че не говоря с акцент. Себастиян може да ми извини. Това, което искам да ви кажа първо е моята история. Малко от моята история, моя живот. Аз напуснах България 1991 година и от тогава, когато заминах, нямах спиране. Моята кариера е малко тази американска мечта, за която се пише и се говори. В Америка да постигнеш, да работиш за големите корпорации, да постигнеш мечтата си, да стигнеш тази цитадела, да се качиш на върха, да я надвиеш и след това да кажеш ми какво от тук нататък. И всъщност това, което аз направих е да се завърна в България, защото България е моята нова цитадела. Имах възможност през изминалите 2 месеца да се срещна с нашите лидери, за което съм много благодарна. Разговарях с тях, изслушах ги, те ме изслушаха, разбрахме мечтите си и нашите истории от миналото, мечтите за бъдещето. И нещо, което си мисля, един етюд, който си мисля така тези месеци, е това, че когато аз растях в България, аз съм родена в 1972 година, моя баща, Бог да го прости, беше голям мечтател. Естествено, американската мечта, the American Dream, е нещо, към което се стремим абсолютно всички по всяко време. По един начин, дали го наричаме американска мечта, това е един слоган. Американската мечта. Какво е американската мечта? Замислете се. Аз ще ви кажа какво беше моята американска мечта. Беше да постигнеш невъзможното. Да започнеш от никъде. Аз съм започнала от никъде. Улица Георги Бенковски, 83 във Варна. Може да има хора от Варна. Един апартамент, панелен блок, в който израснах. Нямах своя стая. Когато аз бях малко дете, нямах детска стая. Аз спах в дневната на едно диванче. Имах разкошно детство. Имах родители, които много ме обичаха и ме подкрепиха. Помогнаха ми да науча английски, помогнаха ми да развия мечтите си. И 1991 година заминах и отидох в Америка с абсолютно нищо. Някой казва, аз имах $1000, имах нещо, не, аз нямах нищо. Аз имах мечта и имах дупе, дет се казва на български. И след много борба, след много усилия, след много стратегическо планиране и хъс, една от моите любими български думи, хъс, успях да постигна нещо, от което аз лично се гордея. Родителите ми, Бог да ги прости, се гордееха. И детето ми се надявам да се гордее с мен. Аз постигнах моята американска мечта. Повече от 15 години съм работила за 2 от топ 500-те компании, блучеп компании в Щатите. Това беше една кариера, която ми достави много удовлетворение. Научих много. Знам, че ми остава още много да науча в този живот. И след като постигнах това, имах и собствени бизнеси с съпруга ми.
Това също, тая цитадела също я покачих, така че имам в себе си тази смесица от корпоративния опит и от опита от собствения бизнес, което смятам, че ми дава една закръгленост. И в един момент, на 42 години, миналата година, си казах от тук нататък какво. И точно тук стигаме до въпроса, докъде е достатъчно, кое стига? В моя живот, моята реалност в Америка, аз сега стигнала до там, докъдето стига и в един момент какво ми трябва. Въпреки всичко, въпреки тая задоволеност, аз исках едно ново предизвикателство и де-факто моята страна, моята България, дето толкова много българи тая година, дето съм тук чувам, тази страна никога няма да се оправи, тези българи нищо не разбират. Не е вярно. Моята цитадела е тук в България. Аз си взех семейството и се върнах тук, защото възможностите са тук. Американската мечта е тук. Американската мечта не е само американска мечта. Тя е мечтата на човешкия дух. Тя е тук. Няма значение къде сме. И след толкова разговори, които съм прекарала официални и неофициални, след толкова изследване на хартия на това, което вие сте постигнали, аз виждам, че мечтата, осъществената мечта, хората, които могат да мечтаят и могат да постигнат, са в тая зала. Имаме много широк път пред себе си, път, който води нагоре. Имаме едно разкошно слънце, което грее над нас, това, което вие сте постигнали. Времето, прогнозата за времето е страхотна. И това, което си дължим един на друг, и аз се надявам с месеците, с годините, да докосна всеки един от вас, това, което ние си дължим един на друг, е да го изкачим този път и да стигнем до нашата нова цитадела, поредна цитадела, защото няма край този път. И да кажем, добре, да се огледаме и да кажем, да, добре, мечтата, постигнах я, тук съм. И сега на къде? Сега на къде? 2016 година, вие сте моят нов екип, моите нови партньори, знам колко много сърце имате. Знам колко всички сте надъхани. Знам, че сте тук, защото никой не ви е накарал на сила. Вие не очаквате от никой да ви даде нищо. Вие сте хора, типа хора, които аз уважавам и съм уважавала в живота си най-много. Хората, които гледат само към себе си. Никой в живота не ви дължи нищо. Вие гледате към себе си, за което абсолютно шапка ви сваля. Ще работим заедно, ще си помагаме, ще научваме пътя, може да паднем, ще се оттърсим и ще продължаваме напред и нагоре.